Никой не търси под вола теле. Казах ви, идеята е да защитим публичния интерес. И след като вещото лице един път се е подписало, че този имот струва 424 хиляди, не може след две години да каже, че струва с 30% по-малко, защото намерило еди какво си в процедурата за строителство. Няма как, след като същия се е подписал и е казал струва толкова, при тези цени на имотите, които се движат нагоре, ние да продаваме на 30% надолу. Абсурдно е. Като считам, че община Разград не трябва да поема направените инвестиции на инвеститора в изграждането на този имот, неговия сграда, който е частна собственост, и не смятам, че Общинския съвет трябва да обслужва каквито и да било частни интереси, а да защитава публичния интерес, тъй както сте се клели в началото на този мандат. Благодаря ви.